Вечно нямаме време, гоним нови проблеми. Всеки ден, всеки час някой сочи към нас. Още щом се събудим, скачаме като луди и политаме пак, сякаш гониме влак. Нервите се опягат, но така се налага в този 20 век с динамичен човек. Прозаичен човек, алергичен човек, невротичен човек. Утре пък ще ви кажа, че лениви сме даже, други бърза пред нас, гонят всеки час. Ма какво да направим, има по-добри. Има по-добри. За това да забравим Богата дори. Богата. Някой чупи рекорда, някой пада за борда.
Казват, че без